Здравейте хора, аз съм Теодор Ангелов и днес ще изтегля победителя за гивоя на ето тази клавиатура. Както виждате, клавиатурата е на Canyon. Направих и ревю, пуснах видеото за гивоя на 15 февруари и сега сме 25 февруари. Казах, че имате точно 10 дена да пишете коментари под клипа и аз сега ще изтегля победителя. Така както виждате, в момента съм в ето този сайт, който избира един коментар от всички в дадено видео. Дал съм линка и сега обзето ще разберем кой печели клавиатурата. Изключително много благодаря на Desktop, защото те ми дадоха клавиатурата, за да мога да дам на някой от вас. И благодаря на всеки, който участва в giveaway. Абонирайте се с камбанка, за да не изпуснете още някой след време. Сега ще видим кой ще спечели великата клавиатура. Добре. 1, 2, 3. Върти се. И победителя е Acor DX. Ако така да се чете името, който е написал. Записвам се. Само да му отворим. Той даже има клипове. Ами добре, Acor DX. Трябва да ми пише долу в коментарите начин да се свържа с него. Дали ще е Instagram, дали ще е Discord, дали ще е Facebook, дори Skype, каквото и да е, ABV, Gmail. Трябва да ми дадеш нещо, за да мога да се свържа с теб и да ти дам клавиатурата. Ако Acor DX не пише под този клип в рамките на, да кажем, една седмица, ще трябва да тегля отново победителя. Пак казвам, благодаря на всеки, който участва. Ще има още раздавания. В момента съм подготвил някои яки ревюта, така че ще има интересни неща в канала. Благодаря, че гледахте. Надявам се да ви е харесал Acor DX. Трябва да ми пише долу в коментарите, да се свържа с него, да си вземе клавиатурата. Пак казвам, за пореден път, благодаря на всеки, който участва. Не бъдете сърдити, че не сте спечелили. Аз много пъти съм участвал в giveaway и никога не съм печелил. Все пак ти, за да участваш, нищо не плащаш, така че и да не печелиш, какво си загуби? За това ще бъде. От някъде може да се абонирате, от другаде може да гледате друго видео. И чао!